И здравейте хора, аз съм Мистер Екс. И сега се намирам в World X Survival. Точно реших малко извън камера да погледам и намерих това място. Ето ми харесва. И там е нормална гора, тук такава Darkwood. Да, и реших да снимам. Този клип ще бъде сниман, в същия ден, в който снимах последния си клип. Да, но ще бъде качен малко по-късно. Не знам защо толкова не лаги. Има много кончета тук, обаче нямам седло за тях. И не знам какво ще ги правя. Имаме си... Тук ме щях, че няма да е... Щях да кажа, че няма машина. Имаме и тези почки. Перфектно се получат нещата. Да, отново време не съм снимал. Да. Тук си има след. Да, отново време не съм снимал на Minecraft. Да. И мисля сега да започна отново. И защо за подявалите сега ми дава ачивмента, но карай. Сега тук мисля да се позаселим вече, наистина. И мисля вече да има по-често такива клипове. Така и се прави, че не е много. Малко съм зле с те неща. И да. Винаги да правим. Но какъв ще е смисъл? Какъв ще е смисъл? Да си взема клонче без седло, но така е, защо по дяволите взимам сега, че имам чека нещо. Може би от много време не съм играл в Minecraft. Но да. Малко да ви поразкажа какво пътешествие има от миналия път, от първия епизод. Както специално да се. Бях в планината, направих една лодка и почнах да пътувам. Да, и намерих, реших да снимам. И така. Да, не знам какво да ви кажа. И почнем да лагна отново. От миналия път по-малко ми лаги. Не знам защо. Не напям се. И така да започваме. Да, тук искам малко да изгладя нещата. Искам да се сбия с по-хубави инструменти. От по-хубави имам предвид на камени. И ако намеря червада, ще бъде готино. Да, този клип ще бъде къс. Не знам защо. Всъщност знам защо, но няма да ви кажа. Лично време. Ще го кача. И пак ще стане така. Ще снимам
пак в същия ден. Ще го кача, ако успея утре или някакъв друг. Или днес, ако успея. Най-важното. Да, днес се започваме. Така, ще го направя това на план. Да, ще правя ревюта на сервери. Да. Да, и мисля да ви спестя. Или всъщност не, няма. 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Мисля, че няма да ни стигна днешните. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да, стигнаха ни. И сега започнем. В този епизод ще направя тази къща. Или поне ще започна да я правя. Защото трябва да видиш, да? Тук си така. Не сможехме да ги изгледаме. Това вече не ме трябва, затова ще направя една кирка. Един меч. Да. Това ще моя ли? Не, че моя. Да. Така направихме. Сега трябва ми 6. Няма да ми стигне дървото. Чакай. Добре. Отивам, хора. Така. Малко сигурно е скучно да гледате как ще бъде много. Дори. Лошо късмет. Това да кажа. Това мисля да. Един стъп. Добре, натам. Много по-интересно направено. Не си мисля, че ще бъде така. Просто правя основите в момента. Няма да е със сигурност така. Мисля повече да не правя така да правя нещо, докато
не снимам, за да няма хейт. Много не стигна се. Добре. Нека си оставям всичките въпроси тук. Вземем храната. И ако искате, ще направим такава мина. Всъщност няма да искате. А трябва да направим една мина. И тук. Обаче тук е. Насам. Нямам торчове. Така. Сега пак се качваме догоре. Сега. Трябва да си направя. Добре, вече почна наистина да е. Така да си направим една проверка, да отидем да си направим. Да си вземем още дърво. Да. Не такова. Добре. И да привършвам клипа. Само да не се изгубва, ще бъде много тъпо. Много ме кефи. Така, имам големи планове, но това така няма да стои. Да си дам кавестон. Така, опиш